ритуал за издигане на знамената в търговище днес бе открит 244-тият традиционен пролетен панаир. Духовият оркестър и мажоретният състав поведоха дефиле към изложбените зали в художествената галерия Никола Маринов. Звуците на празничната музика повдигаха настроението на жителите и гостите на областния град, който в дните от 8 до 14 май, когато ще бъде отпразнуван празникът на търговище, бива завладян от панаирната емоция. Похвално е, че във времената, в които живеем, и въпреки трудностите, всички ние, производители, търговци, посетители, организатори, имаме волята и силата да продължим тази традиция. Защото панерът за нас, търговищенци, винаги е олицетворявал стремежа ни към стопански, към икономически, към културен и социален прогрес. Нека седмицата на 244-тия традиционен пролетен панер донесе много ползотворни срещи и открие нови възможности за всички изложители. Общо 77 фирми от цялата страна участват в търговското изложение. В зала 2 е представена почти цялата продуктова гама на официалния партньор на панаира фирма Мебелстил. В петък и събота на откритите площи пред галерията ще бъдат изложени автомобили с възможност за провеждане на тест-драйв. На така наречения весел панаир участват 110 търговци. Тази година организаторите от община Търговище са подготвили и богата музикална програма. Всяка вечер от сцената на открито в местността Борово око за публиката ще пеят различни изпълнители. Вечерта в Търговище гостува Илия Луков, а по-късно огнено шоу ще впечатли гостите на първия ден на панаира.